Така че се спътува да дадем бързи. Казаха, че 50 години на дядо им, на мъжа ми не съм идвал, дървета поникнали и го режат да няма и срам. Че твоя дядо не е погребан тук, ама. Той е на 50 метра вдясно в другия парцел. Аз се чуда, що не ми е толкова смъчно и не ми текат сълзи. Жени, сега ви кажа нещо друго. Аз съм... Его тук ти не пресни ми жемата. Пусни ме сега. Ти моли снимаш чист холестерол? Не. С естествен тестостерон. Ne batkas kuprila.